тази земя, която ще бъде нашата нова България, сестра ми и брат ми, им кажи да се пазят от враговете. Братя, да не се делим и разделяме. И ние не го изпълнихме. Сега плащаме с кръв, с братска кръв. О, Тангра, направи така, че когато потрябва тези къщета да се съединят отново, без начало и без край. Да сме здрави, да сме весели, да сме щастливи, да сме българи.